При мен са Иван Демирев, Павлин Пенев, Александър Язов, Патрицата, Али Шакур. Опа, нещо такъв парчета. Искате ли шоу? Колко много искате това шоу? Кристиан Ангелов, Ивайло Алексов, Стефан Цанков Арчи. И не забравяйте да аплодирате Михаил Коцев. Той не вземат неща да бъдат много. Ето са много ценни кадри. Да. Кадрите са вкъсват. Пише на някой изписание. Варна! Те пък ли могат Благодаря ви, че ви има! Варна! Жалко за колата. Казвате, че вие сте били най-шумните. Така ли е? Най-шумните! Ние сме най-добрите! Дрим Клуб България! Михо. Михо, ела при нас, приятели! Михо, ела при нас! Ела за минусна,
Да, бе! Ти си най-ценния! Ай, тихо! Цял Скайланд ми падна в краката. Нали? Знаеш ли какви са хората, които ще помогнат? Тъмън го снимаха тук, като се качи. Колегите, които те обичат, колегите, които те Това е потикат. точно старе, бе. Колегите, които уважават спортмен Струва според 10 бона. колегите, които не забравят откъде са тръгнали. Братико! Уважаеми приятели, имаме една голяма традиция, която аз искам да изпълня. Момчета, елат всичките при мен. Вичове! Арчи! Всичките! Християн! Момчета! Моля ги, елате сега. Нали знаете, че има традиция? Тя трябва да се спази. Да, не знам къде. Джантата, как е джантата? Да я видим. Джантата е газа. Дени? Не, готина е, ама... Не, да е добре, бе, не е спукана. Не, ама Ама задната е задната е няма. няма. Задната е някъде в колата. Не, тя иска за нас. Добре, тя начин не сача. Готови ли сме? Какво ще правите? Чета. Хора, благодарим ви! Традицията е такава, за да се спазва. Аз снима, да. Дай вътре на телефона. Просто се е вътре. Ама има едно нередовка. Бутали ръката в пак телефона. Можеш да опаниш от царя. Ти, нали?